SPF 50 плюс Anti-Age в един крем. Без компромис. Бръчки, пигментни петна, загуба на плътност. 3 проблема, които слънцето задълбочава всеки ден. И нито един обикновен крем SPF не ги решава. Обикновеният SPF крем е щит. Пази, но не се грижи. А зрялата кожа има нужда от повече. Тя губи колаген, губи влага, губи плътност. Фактор 50 без грижа е като чадър без палто. Пази от дъжда, но не топи. Ето как решихме проблема. 4 пептиди стимулират колагена и изглаждат линиите. Хиалурон задържа хидратацията в дълбочина. Масло от семена на малина с натурален UV филтър, омега-3 и витамин Е. Органичен SPF 50 Reef Safe. Не дразни очите, не оставя бели следи, не запушва порите. Защита плюс грижа в един крем. Ние правим козметика от 25 години. Не от 25 месеца, не от 25 седмици. И разликата се усеща още от първото нанасяне. Защита и грижа – един крем. Линкът е долу. Виж сама.